И здравейте хора, аз съм Криската и вие сте на канала Мистер Окчо и с мен е... Данчо. Да, това му е второто видео на този канал, така че... но този път няма да е Майнкрафт, ами ще е Fortnite. И какво по-точно ще правим? Играем с оръжията, които ни надяват първия чест чалендж. Да, точно така. Преди да започнем, трябва да поставите лайк, да се абонирате за канала и да поставите по някои коментарчи. Да. Еми, да започваме. И така, хора, вече сме в игра. И забравих да кажа, че долу в описанието ще е написан тиктока на този гениален човек, така че ако искате, отидете. Това нова локация ли е или аз измислям? Не знам, аз не съм играл доста време. Аре там да паднем. Аре. Патрони такива. Патрони може. О! Райфъл. Еми, дай на мен райфъл. Та помпа не мога да взема. Добре, ще отварям често само за патрони. Хилве можем да вземе. Да, всичко друго освен на оръжие. Еми, значи без помпа. 64. 64. Не, чакай, изкупя. Оп, на мен. Дед. Добре, дед. Уф. Така. Не. Чаленджът официално започна. Кракнаха ме. Катана моля да вземам? Не е това оръжие. Ниче помага за никакво предвижване, така че... Помага малко. Не, 1 сантиметърче, 1 милиметърче. Той си отгоре обрика. Да, знам. 0. Дед. Какъв е този бъбъл шут, така се каже така? Помощ. Помощ с райфъл. Къде бягаше, момченче? Добре, убих го. Маска. Маска. Ще я взема. Ма не, тя е оръжието аз. И ти взе войда. Опа, мискли. Много оръжие, не. Че се са. Не, брат, ето. Това релгън не е, бе. Не знам, ама аз съм дед. Не. Не е мистер Фиш. Не искам да съм дед. Стана още по-зле, само да ти кажа. Ето една куцка на стаято се е видял. Ти не те знае как още се жив, ама... Да, и аз се очудвам. Дойдоха още хора. Вой! Ко беше той, хората, преминаваме към втората игра, ще го кажа, защото съм як. Ето ни и във втората игра. Да. Втората беше... 6? О, помпа! Еми, поне някаква. Какво това е? Същия райфъл. Някаква лайняна. Не го оцелих? Дед. Дед. Ние убихме един тим. Да, верно. Същата помпа. И аз таман намерих помпа. Не, яки хора. Значи като гледнах, таман намерих помпа на земята. Те са тези. Страх ме е. Ето аз направо. Устирам гащите. Стига се говорил, брат. Спокойно е. Това не беше нужно за жълто. Не знам. Ма той нали къде пак ще му...
Вай, много съм як. И аз го убих. Аз му да бих 91. Вай! Дай ми я! Дай ми я! Ама дай ми я! Колко XP ми даде, майко! Тука са кри. Чая ще кажа. Помощ! Къде бе? Не ми трябва помощ. Вай, аз съм много як, бе. Аз съм много точен, бе. Аре бе, брат, не мога да оценя. Пикекснат. Много съм як. Аз нямам патрони. Деца намират някакви. Няма как да ти помогна. Защото не си давах маската, нали? Да. Ще ме убиш за тази маска, бе. Не съм казал такова. Митик чест. Да, видях. Тун, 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 тун. Трулу. Трулу. Кръст трябва да спреш да говориш нас. Кристиане! Аз съм Кристиан, ми викаш така, ясно ли ти? И пак ми открадна 2 пъти маската, така че сме квит. Ма не съм ти краднал 2000 пъти маската. Еми аз един път ти откраднах улта и ти вече почна... Един път. Еми един път. Патрони! Патрони! Улта въобще не ме интересува. Еми взимаш патрони от хората. Виж го кой има този, ох. Тръц. Бягай! Релбан. Ти само той намери да... Брат, ти само път. Да, аз съм най-точния. Кракет на едно. Кракет? Тихо! Абе няма тихо човек, няма тихо. Разбираш ли го това? Няма тихо. Аз не разбирам думата тихо, аз не знам грамотността на това тихо. Научи се. Стига съм дразнил, моля та. Не искам да се караме, добър човек си, просто не ме дразнил. Той лайно сега, ето го. Вече ти умираш ли? И утре пак с тази умна кола. Там ли? Така. Ще им скоча на главите. Мен стрелят от бюраде. Оп. Найс. Дед. Найс. Коронка. О, не, човек. Човек, тук има биг шут. И пак има файр. Къде отидоха другите минита, бе? В мене. Нищо, аз имам достатъчно. Да, 7, 12, така че. На мен.
Ой, те са двама, бе. А, те са добре. Да ги дунгодзе. Не шумбра. На мене. Брат, 2 поредни мача с райфъл, стига, бе. Не. На мене. О, става страшно обаче. Това с капана, бе. Скъпа мисля. Е, това. Какво стана, бе? Крак. Аз се избягах. Аз какво ще правя тука? Я знам, аз задох прекъсването. Дет? Найс. Чакай, да го убил. Крак. Чакай. Дед! Добре. Так, И като стане така, значи да му и... Виж сега, имаш маска, нали? Имам. Дед? Кръс едине. О, Болата. чипици. Чупици, чупици. До мене. И... Дед! Айде! Айде! И... Хора... Втори път, втора игра. Юрка. Да. Еми хора, това беше. Надявам се да ви е харесало. Поставете лайк, абонирайте за канала и Данчо, кой искаш да кажеш? И очаквайте още видеа с мен, коментирайте и... Чао! Не, изпусна. Изпусна едно нещо. Долу в описанието ще има... И долу в описанието ще има линк за моят TikTok. Да, точно. Еми, чао! Чао!